Не съм готов, бе. Не си готов? Еми не. Добре. Ама питаш, аз ти разговарям. Кажи като си готов. Изчакай. Той се притесни. Давай. Няма да стана готови. Здравейте, аз съм Шаро Хиек, с мен е Шало Фокс и Коркс... и Коркс Крю. И днес ще играем Криеница. Като тези двамата, не знам колко преди това са играли Prop Hunt, но сега разликата е, че ще играем на телефони, а именно на Samsung Galaxy S24 Ultra. Така, ами, след като изгледате видеото и ако играта ви хареса, понеже не очаквах да има толкова добра мобилна игра, може да напишете коментар с мнение за нея. Извинявам се. И разбира се, ако желаете още да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, линк към техните канали ще откриете долу в описанието. Тя съм камерата на новия Samsung, брат. Здравей, здравей. Така, еми момчета, пускайте записи и да започваме. Е, не. Фокса ме търси, той корка докато влезе. Аз вече пак ще търся. Може да си пуснеш малко звука, за да ме чуваш. Добре, направихме една тестова преди малко и пак търсих, аз сега отново. О, аз търся, кой търси? О-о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 
Аз съм на много добро място. Как гледа? Как гледа? Фокс, чакай да ти намаля звука малко на микрофона, че много викаш на тебе, така. Тана, бе. А, той ма... А, това той ма превърна в коза, бе, пич. Те превърна в коза, бе. Казай нещо. Мале, каква гаци. Пичовете не знаят къде се намират. Аре, къде е този звук? Аре, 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 стрелям го в коридора. Тича към тебе. Влезе в стала. Видя го. Не бе, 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 не бе. Корк, аре да не си разваляме доброто. Наполовина е, наполовина е. Къде? Не, какво? И два мани. Аре, ще стенеш един път. Абе, аз тук ще дойдох, аз бях прасе до преди малко или там кошка. С аматьори пак трябва да се занимава. Виж, ти си аматьор, аз добре, че го намерих. Сега ще стол. Ето го. Къде? Бе, човек, какво става, бе? Ари, устрели го до тебе минава, бе, вълк. Не! Аре, кой е вълк? Браво, бе! Браво, бе! Штайде, дет нищо не направих. Пече, аз го убих. Чая да се покрия, че той не знае колко. Изключи си звука, Фокс. А, да, добре. Така, сега аз ще ги търся тях. Сладури! Къде сте, бе? Тихо. Къде си, бе? Тихо. Я на накрай. Тихо, бе. Аз мога да гледам. Не! Не! Защо съм кокошка? Не! Е как така? Е как така? Ела, ела, задънена улица. Не! Морфирай го, Ари, бе! Пич, какво морфирам? Пич, как ме намираш всеки път? А той те издаде! Але, ама на вас ви е по-лесно! Ла-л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 а! А сега си запуши пътя! Не! Сети се! Къде отиде, бе? Къде отиде? Аз те виждам. Тихо, тихо! Майко е безръце! Не! Греко, какъв е измамник? Кой е измамник? А как се регенерираш, бе? Защо имаш толкова много хелт? Айде, чао! Мале, какъв си трол! Аз стратегически да си пускаме това. Аре, чао! Колко такива имаш, че, човек? Вече пето пуска сигурно. Да, така е. То се е купил коинове, брат. Да, да, да. Pay to win. На същото мнение съм. О, бич. Чакай, бе, твойта, вяра. Къде отиде тос? Айде, бе! Айде, не скарай, слабе, нещо гониш мене, а ние не го, бе. Рип, еми, Фокс са спечели. Корк, къде си? Кой е най-добрия на тази игра? Само да ти кажа кой е най-добрият. Полетна гадна. Само да ти кажа кой е най-добрият. Така. Леле, аз защо се мръднах? Аз се крия. Аз защо мръднах?
Аз се крия. Как мога да се завъртя? И ти ли се криеш? Да. Фокс, как се завърта? Ами... What? Леле, това е толкова добро. Не, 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 гледай. А. Бич, не се крием. Задръж на завъртането. Между другото, сега е перфектният момент да ви покажа и новата яка функция на Galaxy S24, а именно Circle to Search. Гей, ця. Сърчваме това нещо и веднага ни излизат такива неща. А функцията ви позволява само с задържане на Home бутона да маркирате абсолютно всичко, което се вижда на екрана ви. Като например разглеждате си коли, харесвате си някоя, заграждате я и веднага ви намира коя е колата. Другият вариант е включвате си камерата, вземате предметът, който се чудите какъв е, или обект, или каквото и да било, задържате, заграждате го и веднага ви излиза в интернет какво е това чудо. Много яко, а? А сега да продължаваме с играта. Мивката със сигурност не беше най-подходящото нещо, което да... Абе, аз вече не мога да... Аз си го изхъбих! Разкарай се от тука! Разкарай се! Не бе, пич! Ой, ние вече не можем да му бягаме тук. Виж, виж, виж. Не, не мога да мина! Той ме барикадирал! Не! Добре, стой, стой, стой! Корък, чакай, ще направим споразумение! Моля ти, не ме бъби! Моля ти! Споразумение, а? Споразумение, а? Как е? Знаеш какво, аз обаче имам респаун. Давай. Така. Гледайте сега. Аре, Корък, какво правиш? Нали си добър, аз това няма да му подскажа едно нещо на Корък, като е толкова умен. Така. Ето сега, на това да речем кафенце или какво е, ако го сърчнем, гледайте. Опаля. Ама аз нямам звук, няма как да ви чуя. И излизат още такива. Ам... А той се сети да си включи звука все пак. Аз през това време ще си сърчна... Не, нищо няма да сърчвам. Кръка, освен без ръки, без крак, дори не мога да ме намери. Какво сте лъжа? Не, човек, то е много трудно! Добре, как ме намираш, бе? Помощ! Фокс, излез от някъде, бе! Аз съм добре тук. Излез и си размърдай малко краката! Аз съм много добре тук. Добре, аз май му се измъкнах. Виж, ако пак те намери, ще... Не, не, избягах му. Избягах му! Добре, ти как че идваш? Какво правиш, бе? Талпнах, не може да му цели. Уби Фокса, ето го Фокса! Фокса беше до тебе! На 20 кръв съм! Вижда ли ме още? Не знам. Не. Добре бе! Как? Помощ! Пет! Корка. Еми бро, просил се. Няма да си хъба повече респаунчетата. Аз не знаех, че вече нямаме таунтове. Гери го, къде седи? Мац, пис, къде са моите момчета? Леле, как се разминахте? Въй, вие се обърсахте направо. Бедно, пич. Той беше точно за теб. Виждате се това. Имаш някаква снимка като на точката, виждам... Не, това е когато таунтнеш. Като таунтнеш. Виждах ти емолта повече. Да, знам. Но то вите как аз се два, много трудно е, как да се скрия? Те сега ще науча. Спрете си звука, поне да не чуете. Спрете си звука. Добре, але, не слушам аз. Добре. Иначе ще плачеш ли? Аз си харесах едно нещо, което искам да проверя, така че Фокс ти го търси. Къде беше онова шейкче, което си видях? Добре, да ви подскажа ли? Не. На втората минута ще ви подскажа какво съм. Да. Чакай, в коридора бяга. Почти е мъртъв. Ела! Бягай ми! Пич. Еми, май му е спука на работата. Няма, много е трудно като си сам. Бягай ми, човек, не ти е за това, бе! Много е трудно. Знаете ли какво? Ууу, компютър! Веднага. Ще го сърчна този компютър. Освен да си купя един такъв, ретро. Корък, но си грозен, бе. Кажи нещо ново. Видях ти плешивата глава, как го ви кала в коридора.
При мен е спокойно. И при мен е, аз съм доволен от живота в момента. А ние много тежко се прецакахме, изхъбихме си всичките трансформации, докато тестваме. Опа, изтече. Фен на Моцарт ли си в момента, какво става? Знаеш какво, аз ще се трансформирам, защото не ми се чака. О, не! Той до не ми чуе мота. Аз ще си пустя тук. Отдъхва за малко е чайче, освен. Така. Добре де! Ти си! Фокс, да прави нещо! Не, няма, искам да умреш. Забавно ми е тук. О, не, даунфам. Outplaynat! Не. Как го трона? Не е outplaynat. God damn. Помощ на 55 съм. Силно. Корък при малко те яко близко. Мале! Ай, стреляй, бе! Добре, защо? Само мен! Харесай си някой друг! Ева, бе! На 45 съм. Ева, бе! Фокс! Има ли се зъм за игра? Ми не, той... Оцели ме. Корък, не съм тука. За тебе! За тебе! Кълна се, за тебе беше! Убий го! Добре. Ела тук, ела! Чакай! Нали много говориш? Ела сега тук! Не! Нали много говориш? Тук! Защо мене бе? Нали гонеше него? Да! Айде! Аз съм на много малко. Аз съм на два патрона. Мат, пис. Няма мат, пис. Въобще видя ли спасихте? О, не. Не. Корък, няма шанс. Къде си, бе? О, добре, това много добре го изиграх. Айде! Джи! Лека бълък! Въртях се около това. Аз не бъдам смена чашката, иначе я ще я му избивам. Много е трудно, брат. Много е трудно да игра така срещу вас. Вие какви сте, долни. И само ми са крити тук като някакви... Вече после слаб, признай си го. Да. Добре. Вече ти не се криеш, нали? Не, бе. Така. Я са, бе. А, добре. Тихо. Корк, ще те убия. Ама ти ма видя ли, бе? Не, бе. Може би. Не, може би. Шанаджия. Шанаджия мускетар. Той е такъв атакуващ и сега ще ни... Бегай, бе. Къде сте, сладури? Ти да съпиш да се клама, бе. Първи кило. Айде! Здрасти. Не! Хвърлих си гранатата. Ти мъдър ли си? Не! Гледай го! Разбийте ги! Бегай! Не оцелих с гранатата. Аз ще пръсна корка. Айде. Те има молята, бе. Няма, бе! Корк, жив ли си? Не. Да, жив съм. Гробницата на Тутанкамон съм вече. Абе, защо ме стреля? Фокс! Не. Намали си. Ето го. Дано не убиете Фокса. Е, сега ще го пръснем. Ето го. Фокс, мъртъв си. Обещи. Напротив, аз! Айде! Аз нямам думи. Това чит ли е? Той ми показа къде е! Дръжте коня! Виж го скриса. Кой бе? Е, той е. What? Бяга, Вичи, бе! Виж го, бяга! Тича! Чакай! На първия етап. Аа! Това не трябва да го правя. Трябваше от това не съм убил. Убихме коня. Айде, джи. Не знам за какво говорите, а аз не мамя. Е, сега. Така. Арам обкаме кой шефа. Добре, нали си купих прасенца? Защо нямам прасенца? Видя ли го къде беше кутийката? Васе, между другото, имам да те убия. Добре. Спукана ми работата. Е, аз умрях вече. Да, знам. Мале! Айде!
умрях първите две секунди. Сучка, сучка. Денсинг комата те преби. Така. Няма лъжа, няма измама. Той сега се разпълна, аз го знам. Бургерче на първи етаж. Така. Бургер на първи етаж. Терен на първи етаж. Ууу, мистър бургер. Ууу, смазах ти лопи. Мале, вие колко сте много! Всички са на първи етаж. Ара, къде си ти, бе? Няма да ти кажа. Повече не мисля да умирам. Кой? Кой? Не знам. Видя го! Въсе, това беше бургер! Нека е тук на долния етаж, на първи етаж. Но явно избягах. Кой е стара ябълка? Не, видях къде се качи. Ето го е! Ето го! Не! Не! Моля ви се! Дай му! Умря. Али покажи къде са, Васе. Няма. Ей, сега ще ви дам аз на вас. Ей, чакай, бе. Сега. Кой е топка? Кой е? Пич! Директно го намерих. Фокс ще ми се върти. Ще те пръсна! Няма. Сам ще се... Хвани го. Айде бе! Той е с помпа, как мога да си сме на оръжието? Аз гоня... Добре, мъртъв. Бургер, бургер, дръжте бургера! Корк, това ти ли си бе? Не, това е Фокса. А, той е. Не, не съм аз. Аз съм жив и здрав. Къде отиде, бе? Къде отиде Корка? Мале, какъв си измамник. Нашия е много слаб. Нашия е много слаб. Аз ти видях емолта. Васе, що обикаляш на горе етаж? Респауна се, няма. Ах ти. Защо си горе? Аре слез. Аре слез, бе. Корк, пак ли там? Васе, аре слез долу. Що отиеш в кухнята? Това е доста тъпичко. Виждам... Корка! Не! Стана, бе! Умира, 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 умира! Дагайте, айде, бе! Долу! Яйца от мене, бе, брат! Два пъти успява да биеш Корка. Много е слаб. Не можеш само по един път. Ага. Разпална ли се тоя? Чувам го. Къде? Кой каза? Ма ти някакъв дилейт мозъка ли имаш? Той тръгна да... Ти е така 2 секунди стоя, докато те стреля. Аре бе, наш! Не, не, абе, за тебе има, бе! Абе, аз казвам кой къде има! Фокс! Умря, умря, умря. Мале, мале, съсипани, съсипани сте. Това го гаврих направо. Видя ли то къде се скрил? Някой на много добро място. Някой на ненормално място. Е, няма, няма. Е, бе, не мога да... И аз не виждам. Той е в туалетната някъде. Вау, джи-джи. Нямам представа. Това е, е така някоя баба човек на 70 години, която някакво опре. Мен това меченце ми харесва. Веднага. Идвам аз. Къде? Съркълто... Сърч! Много ме далеч, не ми... Опаля! Можем да го разгледаме. Ето го видях. Къде е направим ли кокошки? Къде скочи? Долу, долу, на долния етаж, не? Аз се чудя дали да не се трансформирам в нещо. Его странно. Добре. Леле, аз станах на половина. Дай. Ооо, направо го размазахме. И във всеки сега? А, не знам. Аз го знам къде е, споко.
Фокс, нещо си на много малко хилт. Няма значение. Не ми трябва хилт. Оле, таунтнах. Да, двама. Гонете ги. Аз съм малко спокоен. Още единия се качи на горния етаж. Да, аз съм след него. Умрай. Скочи надолу. Качи се пак по стълбите. Фокс, айде застрели нещо и да умреш. Така, Фокса е почти на нула. Убий го то. Аз съм на 10 живот, дай намерим то от другия. Това е Васето, който е жив. А, не знам. Само Васето ли е жив? Да! Мале са отборниците ми са се... Въй. Тука някъде. Къде? Оооо... Не знам, аз не ви виждам. Може би. Само знам, че Фокс е на вторият етаж. Знам къде. И ми мирише на бургерско. Къде? А Олд Епъл и той се разкарва на втория етаж при магазин Орион. Значи, видях ме на втория етаж. Той е стора. Дали? Да. Е, мога от наме. Е, къде са? Зад регистъра. Ха-ха-ха! Пич, къде ти е, бе? Да, аз съм приемал. 20 секунди! Викай го, дай да го убим. Нагоре. Падна долу. Да. Пич! Малко! Стой нагоре! Не! Моля ви се, 10 секунди! Точно на 0-0! Най-добрите! Точно на 0-0! Ама пак съм без плеер! Право го размазахме. Не. Вие сте пълни измамници. Това беше толкова близо. И тъй, Корок, сега като пробва новият Galaxy S24 Ultra, какво ти е мнението? Дисплея топ. QLED дисплей, 120 Hz. Много смут вареше, особено човек на играта с това, с криеницата. Беше топ, брат. Добре, другия път пак ще пръсна на него. Да. Добре, дошъл си. Да. Ама, като стане следващия дисплей 240 Hz, да не се покриеш някъде. Сега, аз не съм толкова компетитив играч като него, но... Аз пак съм много компетитив, да. Така че този телефон е... Знам. Муа. Красота. Не е красота като мене, да имам. Това ни е ясно на всички. Хора, до тук ще приключваме. Надявам се епизода да ви е харесал и да сте се забавлявали с нас. Ако е така, искате още на тази игра, счупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, абонирайте се за канала и напишете долу в коментарите какво мислите за тази игра и дали искате още. Не. Бяхте 2 в 1 и много ви вързам. Само след това. Това беше всичко от нас. Чао, чао и до скоро.